Давай. На кой български държавник принадлежи известната фраза "Сокротце со благо и со малко кютек"? Александър Малинов, цар Борис III, Тодор Живков или Андрей Лапчев? Аз до ден днешен Аз съм сигурен кой е автор на въпроса. Това е твоя любима фраза. А какво означава продължението? И со малко кютек? Нещо, което е типично за българското село, така? И за студентите? Не. Това вече тук е изпитано от медиите, нали, че студентите само се бият. Не е вярно, ние учим. С нощи е имало нещо в 40 вод. Това е нормално. Нормално ли е да има такива половища? Нормално е между хората. Не е нормално да се говори само за това, че само това се случва, защото не е само това. Така е, не се случва само това и Движение Промяна за студентите показва, че има млади и умни студенти, които са се събрали и тази вечер некъде да е в клуб Строежа. Браво! Нека видим верните отговори според нашите участници. Г и Г. Те смятат, че Андрей Ляпчев го е казал, Хасан какво смята? Андрей Ляпчев. Бербер смята също. Аплодисменти! Верен отговор! Как си се седна на